Когато още в детската си възраст хората са тръгнали по нишката на съществуването си, ако не са се чувствали достатъчно обичани и ценени, остават несигурно привързани, невкоренени в потока на любовта. Когато не са усетили отношението, което са искали, децата се променят и се привързват към променените си чувства, от липсващата, непредадената и неприетата любов към приетия страх. Страхът е техният нестабилен корен, заради който се разклащат лесно. Страхът е начинът да се чувстват непрекъснато съмняващи се в хората и тяхната обич. Така, страхът пази несигурните, да не се доверяват, за да не изпитват болката на привързаността към чувства, които са им непознати и опасни, ако ги изгубят и останат отново в несигурността си. Ще се успокоят, когато се отпуснат в доверие и се привържат към обичта, която се предава от другите към тях. Но как ще се развият в страха си основните типове хора, които са несигурно привързани? Нека си припомним. Когато не са усетили отношението, което са искали, хората се променят още в детството си. Ако са чувствали, че възрастните не ценят достатъчно уникалността им и не са топло подкрепяни и обичани, някои деца реагират с гняв, бунт и възмущение. Това са хората, които се развиват в типът гневни. Гневните обичат себе си и дори могат да се възприемат като свръхценни и много способни, за да се отдалечат колкото може повече от страха, че не са приемани и не са получили достатъчно емоционална топлина, близост и обич. Другият тип хора, които не са получили като деца отношението, което са желали, са започнали да вярват, че са неспособни, незначителни и маловажни. Това е типът на самоподценяващите се. На самоподценяващите се им е трудно да обичат достатъчно себе си, защото са повярвали, че имат много недостатъци и са недостатъчни като сила, смелост, умения и качества. Самоподценяващите се са плахи и се страхуват да проявят сила. Гневните са самоуверени, държащи на контрола и се страхуват да проявят слабост. Самоподценяващите се често усещат себе си като твърде слаби, за да се утешат сами или да потърсят утеха от другите. Отказват си утеха, докато са убедени, че им е отказана и не заслужават. Гневните са силни, но силата не дава утеха и е нестабилна, защото са недоверчиви към любящата близост на хората, които могат да ги свържат с силата и обичта на цялото, а то е утешаващото. Гневните и самоподценяващите се са нестабилни, когато усетят, че отново са отхвърлени и ценността им не е уважавана. В такива ситуации гневните могат да бъдат нападателни, избухливи, понякога до истеричност, за да защитят себе си. А себеподценяващите се са плахи, отдръпващи се, ужасени до неадекватен ступор и себенакърняващи се вместо себеотстояващи. Когато пристъпва по нишката на съществуването си, самоподценяващия се чувства заплахи, удари и постоянно пада в себе си, в собствената си представа за неумелост и провал. Някои основни проблеми при гневните и самоподценяващите се. При гневните проблем е силата, прекомерното налагане на сила, съмнение, неяснота, раздразнителност, обидчивост.
чувство за нестабилност в устрема към близост, прибързване в решения и действия, несигурност в чувствата на другите, гняв, силно желание за придобиване, получаване. При самоподценяващите се някои от основните проблеми са липса на умение да изпитват удоволствие от живота, усещане за слабост и смалени стремежи, самоотхвърляне, самокритичност, усещане за незначителност и неспособност, песимизъм, неприемане на щастието като тяхно право и същност, съмнение, разпиляност на чувствата и мислите, нещастие в стремежите, когато не си позволяват напредък, за да се пазят от критика и неуспех. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.